Здравейте всички, ние сме на Ego Wars в един сървър. Започваме след 20 секунди. Аз и моят приятел да Майнкрафта, само да го намеря. Оп, ето го. Днес ще ви покажем как се прави и как се играе. Много интересна игра, в която се подобряват уменията на PvP. Ей, тая познавам. Бе, не си избрах кит, това беше тъпо. Този какво седи тук? Не беше в нашия отбор. Сърдя му се. Интересното е, че така играете срещу други отбори, т.е. срещу други хора. Както виждате, отясно има отборите и с колко човек са. Има някъде, където няма отбори. Които няма, не са всичките отбори, не са събрали толкова хора. Аз лично не съм толкова добър на Егорс. Моят приятел е по-добър, той постоянно ходи. Имаме Iron, Gold и Diamond генератор. Всичките работят освен Diamond генератора, защото трябва да вземем 10 диаманта, за да го активираме. Диамантите се намират ето там, в Middle. Там трябва да съберем 10 диаманта, връщаме се тук и активираме това. Сега да събираме ресурси. Ще помоля, са дръпнеш. Моля ти съде! Айде де! Е, мане съде! Ех, таз ниска са маха. Лоши чичковци и полицаи, сърдем са. Днеска ще стрим. Абонирайте се за канала ми. Много интересни видеа пускам. И моя приятел, ако каже здрасти, ще го призная. Ама ида, пристига! Здрасти, здрасти! Добър вечер. Ма иска да ме накаже с мълчание, ще му се разсърдя. Нека да прецакаме този на генератора. Да посъберем малко голд. Ако отиде в него, ще се скоча през... О, отиде в мене. Бягай бе, бягай бе, сопол такъв. Колко лошчичи. Имам 10. Сега, нека да използваме вилиджера. Ще има бой по вилиджера. Така, искаме един Iron Sword, ако може, господине. Тук да поставим 4. Вземаме. Така, много интересно, защото казах ви подобрявате уменията. Примерно сега ще съберам айрон, за да мога да си направя блокчета, за да стигнем до мидъл. Оу, даже са ми остали малко. И ще им благодаря, след като ги прецакам. Сега, 28 блокчета. Накрая стават и укрепления. Добре, моя приятел явно строи до мидъл. Сега ще дойда след него. Добре. Нека оживеем, моля ви хора, нека оживеем. Така, откаме малко голд. Благодаря. Айде бе! Лоши хора. Окей, брахме им голда. Домато, най-важното е диамантите. Още 4 диаманта. Там имаше и друг. О, 11! Нека да се върнем. Кой ме е заковал така, бе? Моля, моля, аз кокошките, Николя! Пуснете ма вътре, пуснете ма! Чай, сега не съм сигурен. Те са от моята ли са, бе? А, от моята, от моята са. Моя хора са. Какво? Как зеления ме уби? Прецакал съм се.
Страшно съм се претъкал. И защо точно на мен трябваше да ми се случи? И аз към малко милост, прецаках се, обърках. Сега толкова ли лоша постъпка съм направил? Прецакването се наказва с затвор. Ще затворя! Ей, чичи, къде си? Чакай, къде то? Прецакването се наказва с 2 години затвор. Падни, бе! Абе, чичи, падни, бе! Айде, падни, бе, чичи! Лошо, чичи! Лели, чичковци и полицаи! Ето, наглост, наглост, ма ви вече прекаляте! Благодаря за айранчето, благодаря, спами са до мене. Благодаря. Трябва малко голд, да се направя на глупало нещо. Тога. Имаме 6, тук сигурно ще имаме още. Добре, на червен, ние не сме червен, да се радваме! Да се радваме на всеки миг, пани, ето да. Моля, моля, още 3! 3! Моля, моля! Сега, нека да си направим малко броня. Броня. Така. Ще имаме за една голънка. Така. Не, искам мармори. Така. Слагам 4, защото винаги общо компоненти са 4. Да разбирате какво е, иначе не трябва просто да загубиш. Когато ти щупят яйцето, забравих това да кажа. Когато ти щупят яйцето, чакай, тя си взема няколко моркова. Моя приятел е тук до Майнкрафта. Просто му се бъгна нета и сега не може да се обаждам. Оборудвани сме да тръгваме на пътешествие. Сега, broken. Добре, прецаках се, защото се върнах при... Опа, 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 чакай, чакай, пич, пич, чакай. Бой по... Бой по жълтия, бой по жълтия. А, така. Окей, дайте сега да отидем до мед. Медъл е труден. Ако се играем. Прецакане. Кил на Люго ще дай, ще умре. Пак знае, че аз съм по-силен. Лице. Прецакане са. Може трябва да се върна домата. Не. Моля ви са. Що трепя, гадняр, гадняр. Майко, винаги намирам 11 и някой ме убива. Тапец. Тъф. Всъщност за Майнкрафтър с той ми е такъв, как да кажем. Не, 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 не! Молава, молава, молава! Аре, то разбирате какво имам предвид. Това е интересна игра, къде се развиват PvP уменията. В този сервер аз мога ви разведа, но това ще стане, разбира се, в следващия епизод. Нямам време. Тук са ви отборите. Всъщност
тимовете, където трябва да си изберете къде да влезете и сформира цялата игра. Това беше от мен днес. Довиждане. Нека играйте. В дескрипшена ще е написано IP-то на сървъра. Ако харесате обаче, мога да ви дам безплатен ранг в сървъра. Обещавам аз. Да. Харесайте видеото и си вземете ранка. Ако имате ранг, може да правите много повече неща, отколкото ако сте мембър. Това е ясно. Примерно, тук аз мога да флайвам. Мога да флайвам и на арената, но лично аз не го правя, защото е нечестно. Та, аз мога да флайвам. И това беше всичко от мен. Бъл 124. Довиждане, хора. И моля ва, лайкнете видеото.